Нека да направим шейка на Гримас. Моля, хванеш Гримас. А сега ти представям чисто новия Гримас мърч с страшно якия дизайн, страшно парти! Заедно с Анди Хевит създавахме този чисто нов мърч за всички фенове на лилавото чудовище Гримас. Както и за всички вас, които искат всеки ден да забавляват и всеки ден живота ви да бъде страшно парти. Дизайнът се получи супер шарен и цветно с Гримас, който носи рожденическа шапка и държи Гримас шейк в ръката си, докато зад него се разпръскват празнични конфети. Е на страшно парти! За да се забавляваш всеки ден! Така, бой си Гарос, в момента сме в Гримас шейкът, The Grimace Shake. Виждам някакво гигантско сърце, което мяза на череша. Това да не е сърцето на Гримас. Музиката е хипер депресираща. Нека започваме. Плей. Игра номер 1 от 3. Къде съм? Шейк! Гримас шейк! О, не! Гримас! Май, колко е гнусен! Вижте го! Олеле! Какво стана, бе, брат? Какво стана? Що съм напикал леглото, бе? Макдоналдс ми звъни. Hello? Hi, this is your McDonald's delivery driver. Your order will arrive soon. Yeah. Oh, okay. See you soon. Bye. До сега явно сънувах кошмар за Гримас и буквално намокрих леглото. Това сигурно е доставчика. Това ли е входната врата? Коя е входната врата? Объркан съм. О, майко ми, окей, не, това тук е тъмно. Това ли е? Гримас! Имаме Гримас шейк и Гримас меню. Лош! Да затворим. Окей. Благодаря ви. Сега къде да го изядем? Ще затворя тази стая, защото е хипер тъмна и гъносна. Благодаря. Нека да го оставя тук. И сега какво да правя? Окей. Почваме да пием от Гримас шейка. Дано не ми стане нещо лошо, брат. Този човек явно не е гледал TikTok трендове. Защо пиеш от... Някой чука на вратата? О, не.